Разнообразяване към неземеделски дейности. Мярка 311 от Стратегията за местно развитие. Реализацията на тази мярка цели да насърчи разнообразяването към неземеделски дейности чрез земеделския сектор, създаването на възможности за заетост и на повишаване на доходите на населението от територията на МИГ Елхово, както и да насърчи развитието на интегриран туризъм на територията на МИГ Елхово. На територията на МИГ Елхово съществуват голям брой земеделски производители. Относително малък дял от тях развиват печеливши дейности извън земеделието, поради ограничени финансови ресурси и липса на управленски знания и умения за развиване на неземеделски бизнес. Селският туризъм е много слабо представен и като настаняване, и като хранене, и като атракции, независимо от добрите природни и културно-исторически дадености. Подпомагането на инвестиции на земеделските производители за развиване на неземеделски дейности ще улесни навлизането им или разширяването на дейностите в сектори с потенциал за пазарен растеж. Това ще доведе до допълнителни доходи за земеделските стопани и ще пренасочи работна ръка от земеделието към работни места с по-висока производителност, като по този начин смекчи проблема с сезонната заетост и миграционните процеси на територията на местната инициативна група. За финансиране по мярката разнообразяване към неземеделски дейности могат да кандидатстват земеделски производители и или тютюнопроизводители, еднолични търговци и юридически лица на територията на МИГ Елхово. Предоставят се инвестиции за неземеделски дейности. Подпомагат се инвестиции и свързани с тях външни услуги по маркетинг и мениджмънт за развитие на дейности в неземеделски сектори, като преработвателна промишленост, например производство на мебели, леко машиностроене и други, и услуги. Развитие на дейности, свързани с селски туризъм, туристическо настаняване и осигуряване на храна на туристите, включително семейни хотели, къмпинги и съоръжения и други. Развитие на туристически услуги, които предлагат на посетителите възможности за спорт и отдих или са насочени към хоби и други дейности за свободното време. Езда, колоездене, фототуризъм и специализиран туризъм за любители на природата, наблюдение на птици, животни, пеперуди, растения, туристически услуги, свързани с опазване и експониране на места с исторически, културен, природен или образователен интерес, например стари изби, мелници, ферми, изложение на закрито и открито, атракциони, сбирки и други. В случай на проекти за туристическо настаняване се подпомагат инвестиции в места за настаняване с не повече от 20 помещения за гости. Подпомагат се инвестиции и свързани с друг вид услуги, занаятчийски дейности, включително предоставяне на услуги, свързани с участието на посетители в занаятчийски дейности, както и социални грижи и здравеопазване, социални услуги, грижа за деца, за възрастни хора, здравни услуги, включително мобилни услуги, транспортни услуги за населението в територията, създаване и развитие на консултантски и бизнес услуги, създаване, обновяване или подобрение на работилници за поддръжка и ремонт на машини и съоръжения. За какви разходи може да бъде финансовата помощ по тази мярка? За изграждане или ремонт на сгради, за купуване на транспортни средства за неземеделските дейности, пряко свързани с дейността, за купуване на машини, съоръжения и оборудване, включително и компютърен софтуер и специализирана техника, за купуване на коне за неземеделска дейност и други общи разходи. Финансови параметри на проектите. Минималният размер на проектите е левовата равностойност на 2000 евро. Максималният размер на проектите е левовата равностойност на 80 000 евро. Финансовата помощ по тази мярка е 70% от общите допустими разходи, с изключение на финансовата помощ за проекти за производство и продажба на енергия от възобновяеми енергийни източници, която е в размер на 80%. Заедно сме с госпожа Яна Иванова, която кандидатства по мярка 311. Представете вашето дружество, с какво се занимава? Казвам се Яна Иванова, управител на фирма Живко 06 ЕООД, град Елхово. Кандидатствам по мярка 311 от Стратегията за местно развитие на местна инициативна група. Всъщност за местната инициативна група знаех още от самото й създаване, тъй като моята фирма получи покана за присъствие на нейното учредяване. Каквато покана, предполагам, са получили и всички фирми в нашата община. Отделен е въпросът доколко те са повярвали в нейното пресъществуване и в ползата и за местният бизнес. Вие кандидатствате по мярка 311. Какво е особеното на тази мярка спрямо другите такива?
Особеното при тази мярка е, че основните бенефициенти, които кандидатстват по нея, освен еднолични лица и юридически лица, трябва да бъдат и регистрирани като земеделски производители или тютюнопроизводители минимум 1 година преди датата на кандидатстване. Вие всъщност сте земеделски производител, който де-факто се опитва да разшири своята сфера на бизнес чрез мярката, която кандидатства. Споделете малко повече за проекта, който сте се прицелили по местната инициативна група. Проектът, с който кандидатствам, е за изграждане на дърводелска работилница за нуждите на пчеларството и по-конкретно с основна дейност производство на пчелни кошери и всякакъв пчелен инвентар. Откъде се породи тази идея? Идеята дойде от факта, че моята фирма, освен с търговия, се занимава и с производство на пчелен мед и като пчелари съответно се сблъскахме с проблемите на пчеларството. Като първият, който срещнахме, беше именно закупуването и снабдяването ни с пчелни кошери. Разучавайки къде може да се закупят такива пчелни кошери, установих, че в нашата община липсва такова производство, а в цялата област Ямбол по принцип липсва качествено производство на пчелни кошери. Имайки предвид земеделският район, в който се намираме и множеството пчелари на наша територия, реших да се възползвам от мерките, които предлага местната инициативна група. И след консултация, която проведох с експерт към МИК Елхово, за радост установихме, че мога да кандидатствам точно по мярка 311 разнообразяване към неземеделска дейност. Вие всъщност сте си писали сами проекта и сте минали през цялата процедура по подготвянето на документацията по мярка 311. Срещнахте ли някакви затруднения и всъщност какво може да споделите от опита, който натрупахте по тази процедура? Да, не мога да кажа, че не сме срещали проблеми, само там, където не се работи, там не се срещат проблеми. Но моите проблеми бяха предимно насочени към многократното пътуване до град Ямбол и обратно, тъй като знаем, че повечето държавни институции и учреждения се намират именно там. И поради самата процедура на подготовка на документите, които са изискуеми към проекта, има време, което трябва да се изчаква за самата подготовка на документите и всъщност проблемите ми бяха свързани с многократното пътуване до Ямбол и обратно. Относно организацията, която проведе местната инициативна група и обучителните курсове, които проведоха, искам да изкажа своята благодарност на целия екип на МИК Елхово за оказаната им подкрепа, за адекватните съвети и отговори, които са ни давали. Също така и за евентуалните проблеми, които бихме могли да имаме, тъй като начинаещи бенефициенти не сме запознати с много от процедурите, които ни предстоят и това за нас беше голяма полза. Какво бихте споделили на хората, които тепърва се двумят дали да кандидатстват по мерките на местна инициативна група? Бих им споделила да имат повече вяра във възможностите, които предлага местната инициативна група, защото тя е тук само и единствено заради нас.